зрители, традиционно предаването Кота Спор след матч на червените и сините, било то първенство, било Купа България и разбира се евротурнирите, дай Боже да продължат повече тези матчове, които последно уточнихме. Тук в коментарното студио след матча ЦСКА Берло е категорична победа. 5-1, до някъде очаквана, до някъде неочаквана. Така започна силна серия на червения отбор, след победата, макар и трудна на Черноморец 1-0, категорично от Македония Георги Петров в Лигата на конференциите и сега 5-1 от Берое. Преди година и година и половина, дори може би преди половин година, този резултат би бил доста оптимистичен, като краен, разбира се. Но сега Берое не е този отбор, който беше като финанс, като състав. Все пак с този опитен тренер, който води старозагорци, с неговите игрови практики, които по принцип са така винаги с по-голяма степен на сигурност, основа акцент върху дефензивния начин на игра, резултатът е категоричен. Освен това, което прави впечатление в самия матч, ротациите, които предизвиква Саша, които прави Саша Илич като треньор, във всеки един матч поне по 4, 5, 6, в случая 7 футболисти бяха различни в титулярния състав, което така говори за една смелост на сръбския наставник, за желание да използва всички футболисти, ротирайки ги, давайки им шанс в срещите. И това е така един добър атестат. 5 гола са си 5 гола. Така един силен импулс преди следващия кръг от Лигата на конференция, като ни чака като Сейнт Патрикс. Един отбор, колкото така популярен, толкова и енигма, най-вече от моментно състояние и игрова практика. Но е ясно, че червените ще се борят за елиминация и отиване на плейоф. Що се отнася до вчерашния матч, в чисто тактически план, се затвърди това, което предлага и което проповядва Саша Илич като философия тренерска. Нападателен стил, владение на топката, териториално преимущество. Но все още, разбира се, има много работа, има много детайли за доуточняване. Но положителният импулс е на лице. Определено червения клуб така показва напредък, но е далече от това, което всички зрители искат да виждат, всички червени почитатели. А още повече самата посещаемост в снощния матч е около 2000 души. Не е това, което би трябвало да бъде на стадион Българска армия или на който е бил домакински матч и стадион на ЦСКА, защото просто не отива. Имах се преди това, което се случва на стадион Герена, импулса, работата с феновете, пак ще се върна и пак ще коментирам точно това, което според мен е също много важно. Намирането на общ език между тези фенове, които са остра и яростна опозиция и които държат това ръководство да се отиде, и самото ръководство. Компромисът трябва да бъде факт и от двете страни. На този етап това не се вижда. Може би с победи, с силна игра, това ще доведе до уеднаквяване на позициите и до постигане на компромисни решения. Защото публиката е тая, която дава импулс, дава воля, дава желание, дава стимул на футболистите, а не само на футболистите, на всички хора в клуба да работят, да се развиват. И точно в тази посока трябва да мислят всички при армейците. Какво може да се очаква от евротурнирите? Разбира се, излиза се само за победа, за отстраняване. И тази година целта ще бъде влизане в групите, но самия Илич категорично каза, че за влизане в групите ще е необходимо и доста голяма доза късмет, анализирайки моментното състояние на отбора си, още повече, че там ЦСКА ще бъде непоставен и така листата от тимове, които очакват армейците, е доста внушителна като качество, като популярни отбори и ще е необходимо усилия на макс, и разбира се и късмет, както каза Илич, за да се продължи напред, да се влезе в групите. Миналата година се получи с един матч с Виктория Пилзен, след почти, нали, не че толкова отписан, колкото тежък резултат 2-0 в първия матч. ЦСКА тогава стигна с финален штурм, с гол на Матай в последната минута на продължението, сладка победа, но това не може да бъде гаранция, че се повтори отново. Затова за всеки един отбор, разбира се, важи. Просто самата класа трябва да се надгражда, самото ниво. Работи се още по селекцията, ще дойдат още футболисти, поне така са обещанията. И вече да видим какво ще бъде за напред. Но факт е, че в играта на червените има импулс,
има развитие, но има и много какво да се желае. Васил, ако иска да каже нещо? Не, нищо не искам да кажа, само ще се позволя да направя една прогноза. Както след победата на Черно море ми направи впечатление, че и самите футболисти и старши тренерове бяха много фейерплей настроени, много хрисими по време и след матча. Сега ще се позволя да направя една прогноза, че следващия матч между Левски и Берое, водения от този старши треньор Старозагорските, няма да изглежда по същия начин, както изглеждаше вчера на армията. Значи Петър Хупчев не е играл матча, така ли? Или не е играл, не е бил толкова амбициран, да кажа? Аз не съм казал нито, че Черно море не са играли матча, нито, че Берое не са го играли. Просто казвам, че и Черно море, и Берое срещу Левски ще изглеждат по коренно различен начин. Това ми е прогнозата. Тоест ще бъдат много по-мотивирани, така ли? Кой както иска така да го разбира, казвам, че ще изглеждат по коренно различен начин тези два отбора срещу Левски. Интересно. И Илиян Илиев и Петър Хупчев са, може да се каже, че са едни от легендите на синия клуб. Но явно се разделиха с... Няма да коментирам. Нежелани раздели, т.е. раздели по най-подходящия начин, да го кажем по този начин. И това им дава мотивация да играят мачовете на пределни усилия. Е, защо ти подхвърли мухата, аз продължавам разговор. Казах, това си е, образно казано, твой епизод, аз само се позволих да... А, моят епизод, ние го правим двамата програма. Това казах, образно казано, тук ти се... Говорим, за да се казва кота спорто, ако има един човек да говори, самото няма да е кота спорт. Тук ти си водещ. Водещия водещ, но затова се казва и кота спорт предаването. Така че аз само си позволих една прогноза да направим. Не е дали еш времето, в което ще разберем дали ще ми се окаже правилна прогноза. Еми да, интересно. Два мача са. Интересно. За които това е моето очакване. Добре, ще видим, ще го коментираме. Както и поведението на самите наставници, предполагам, че е доста по-различно. Да видим, да видим. А пък предстоят евротурнири, пореден рунд и на трите български участника аз пожелавам успех.